И така, здравейте хора. Днес ще пробваме милки. Знам, че това са го пробвали, но ние ще пробваме новия вкус. С портокал, мляко и шоколад. Дай първо да пробваме какаото. Знаме, че е хубаво. О, мале, ръцете ми. Ако знаете, хора, колко е студено навънка, има сняг. Как няма сняг да той се пира, Александра? Ама има. Течко ми се, че на нас вика. Дай. Аз си го отворих. Не бе! Не пробвай! Много ми е. Айде, 3, 2, 1. Това е леко твърдо. Трябва да е меко. Това е твърдо, защото е студено. Само и хвана и месо до. Ще ходим да биото след малко, нали знаеш? И какво ще купим? Месо. Водичка. Иначе хора, извинете, че си го върна да дадете сърец. Хубави са. Не са хич зле. Последвайте ли за час-две да отворим тези? Да, чао хора.